Здравейте, аз се казвам Петя Данданова и представлявам строително-инвестиционна компания Welts Group. Компанията е създадена преди 16 години, базирана е в София, основната ни дейност, и се занимаваме с строителство, както жилищно, така и административно, с проектиране и с продажби. Проектите, с които се занимаваме, са за жилищно строителство предимно, както ниски еднофамилни сгради, така и високо строителство. Изпълнявали сме и някои специфични проекти, по-интересни, освен стандартните. Тези, с които най-много се гордеем, са два, които са лично наши на нашата компания. Единият от тях е Гормазово Еко Гарден. Той е от еднофамилни къщи, всъщност изглежда ето по този начин. Харесваме го изключително много, тъй като къщите в него са адаптивни. Нашата политика е да се отнасяме към всяко семейство индивидуално, тъй като всяко едно семейство всъщност е различно и именно в това се стремим да дадем шанс на самото семейство да адаптира къщата според своите желания. Другото, което много се гордеем, е жилищната ни сграда Вела, която се намира на улица Вела Чорбова в София и всъщност така закачката и с името на улицата, и с името на нашата компания Welts Group. Основното, което смятам, че отличава строително-инвестиционна компания Welts Group от останалите в бранша, е това, че наистина се стремим да осигуряваме лично отношение на всеки един наш клиент. Разбира се, използваме висококачествени материали и изключително много държим на това. Искрено искаме да благодарим на Камарата на строителите в България, тъй като първо, знаете, е най-важен човек да членува в тази камара. Ние лично сме много горди, че сме членове от самото създаване на фирмата ни. Борим се всичко да бъде на високо ниво, за да може да отговаряме и на вашите критерии. Като цяло следим активно обученията и всичко, което правите. Включваме се където имаме възможности, където съвпада и с нашата дейност. И разбира се, визитката, която заснемаме днес, за нас е една прекрасна възможност.